Джани Рудари. Малката нула. Имаше една нула, кръгла като О. Тя не беше сторила никому зло, но тъй като нямаше стойност, горката, щом я съглеждаха, пищяха числата. Извинявайте, бързам, ще закъснея, да не би да ги видят с нея. Но ето, че тя срещна числото 1, което не беше с много стойност и то, и също се чувстваше жалко, понеже бе много малко. И каза му нулата: и аз с мен ела. И купиха двамата една стара кола и смело поеха пам-пам-пам по шосето и ето, четворката, двойката, тройката веднага изменят си стойката. 5 усмихнат ги гони, 6 им прави поклони. Какво се бе случило? 10 се бе получило. Нали колата бе малка, само с една седалка. От единица, наред с нула, десетица се бе надула. И стана тъй, че от тогава за нулата потръгна слава. Всички цифри я канеха, подир нея се кланяха, я хвалиха гласно и я слагаха вдясно, защото тайно беше ги страх да не мръдне случайно наляво от тях. И изобщо извадиха те заключение, че и малките нули имат свое значение.